Тържественият строй на площада пред община Стара Загора бе прият от командира на 2-та Тунджанска механизирана бригада, бригаден генерал Станимир Христов. Поздравявам ви от случай 25-та годишна от създаването на 2-та Тунджанска механизирана бригада! Поздрава си към личния състав, командирът на сухопътни войски генерал-майор Деян Дешков отбеляза, че днешните военнослужащи от бригадата имат честа да носят пагона и следват традициите на славните наследници от 8-ма и 2-ра Тунджински дивизии. 25 години в живота на един човек или в формирование не са много. Като години, но като интензитет на събитията, които се случвали и в които тунджанци се представили повече от достоинство, са повече, отколкото биха събрали в един нормален живот. Особено в светлината на последните събития, в светлината на много от нещата, които са непредвидени и непланирани, тунджанци са винаги готови, винаги на мястото си. Всяка една задача, която ние от сухопътни войски спускаме за изпълнение от тунджанците, е на принципа заповядай и забрави. Забрави, защото знаем, че тя ще бъде изпълнена както трябва, в срок и повече от нашите очаквания. Командирът на 2-та Тунджанска бригада отправи специално послание към семействата на военнослужащите от бригадата и към войните от запаса и резерва. Те поставиха една стабилна основа, на която ние да надграждаме. Ние да надграждаме и да затвърждаваме, че наистина тунджанци с решителност и чест изпълняват и задачите си. Тук е момента да благодаря и на вашите семейства, на вашите съпруги, на вашите съпрузи, на децата ви, на майките ви и на бащите ви, които ви подкрепят в нелеката задача, задачата защитник на Отечеството. Благодаря им от все сърце и се извинявам за това, че търпят заедно с нас неизгодите на военната професия. По повод празника, награди от името на министъра на отбраната, началника на отбраната, командира на сухопътни войски и командира на 2-ра бригада получиха отличили се военнослужещи. Служба на Република България. Пред военния телевизионен канал той разказа за предизвикателствата и отговорностите, които стоят на дневен ред пред един командир на формирование от мащаба на 2-ра механизирана бригада. Голяма отговорност към хората, към подчинените, към техните семейства, както и към държавното и политическото ръководство и военно. Многобройни са предизвикателствата, от некомплекта като за започне до изпълнението на множеството задачи. Многобройни предизвикателства, които ние посрещаме и се справяме с тях. Празничната програма по повод четвърт вековната история на 2-та Тунджанска механизирана бригада завърши с концерт на представителния ансамбъл на въоръжените сили.